Здравейте хора, вие гледате Николай Нют HD, а не в този клип. Ще ви покажа как си направите подобно интро и аутро и outro. Също така подобни. Сега, първо, нали се сещате, аз обаче няма ви покажа и outro тук се прави, просто ще покажа интро. Първо тук пишете по и зот. Чекайте. Добре. Просто не забравим името. Отдолу ще има линк за сайта. Извинете много. Сега тук си избирате някой текст. Аз ще си избера това. И цъкате Open in Clip Market. Clipmaker. Тук изчаквате лоудинга, след което натискате тук, така. И пускате. Ето така. Така ще гейминг, обаче ако искате да си промените името, натискате текст Lucky Gaming, това го правите минус и така. След което пишете, например, вашият. Аз ще напиша на, например, Ко. Знам нещо да излезе, просто е така. Ай, ще добавя едно BG отзад, е така. Ето. След което, когато това го направим, натискаме това, старт видео рен и когато то се ето тук ще изпише време, ето, и когато то се свали, просто го пускате и ето имате вече интро. Благодаря ви за видеото, което гледахте. Аз бях Николай Нют HD, вие бяхте моите приятели и до скоро!